Водата е некъде. Удобно ли да се разминат те местата? Нали тук на Казанче? Това ще правиш. Ето я така да гледаш повече към мен. Илия? Чакайте, една да се запали. Айде, стаи. Ще има ли звук запис? Няма. Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков. Амин. Бог Господь, яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господь, яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господь, яви се нам, благословен гради во име Господне. Богородице прилежно, нине пред Тецем, грешни и смирени, припадем покаяние, зовущи изгубени души. Владичице, помози на немилосердувавши, още се погибаем от множества прегрешени. Не отврати Твоя рабичти, тя во едино надежду им, амин. На Господа да се помолим, защото си свят Божий наш и за това на Тебе слава отдаваме на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Слава Тебе, Божий наш, слава Тебе, вода ми одождиви, Христе, источник исцелени, во всечестнем храме девет днес, Твоего благословение окропление, отгоняеш и недуги, немоствующих врачу души телес наших. Пресвятая Богородица, спаси нас, Пресвятая Богородице, Дево рук наших давай справи, и прощение прегрешених наших изпроси, внегда пети нам ангелское пение. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас, святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Ще се чете Свято Евангелие от Светия Евангелист Йоан, да внимаваме. В онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим приобщи в Орцни мири капалня по еврейски наречена Витезда, която има 5 притвора. Тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съкнали, които чакаха да се раздвижи водата. Защото ангел Господен от време на време слише в кафалните раздвижеше водата. И който пръв влизаше след раздвижване на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! С мир на Господа да се помолим за мира на целия свят, за благостоянието на Светите Божии църкви и за съединението на всички. На Господа да се помолим за това село и за тези, които живеят в него. На Господа да се помолим, за да се освети тази вода чрез силата, действието и слизането на Светия Дух. На Господа да се помолим, за да бъде тази вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила. На Господа да се помолим, за да се изпрати благодатта на избавлението и благословението Йорданово. На Господа да се помолим, за да ни направи Господ Бог синове и наследници на своето царство, чрез пиенето и опърсването с тази вода. На Господа да се помолим, като се спомним всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна наша Владичица Богородица и всякога Дева Мария, нека сами себе си, един други го и целеци живот на Христа Бога да отдадем, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение,
на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, владико, при рабите си, които се молят, изпрати Светия Твой Дух и освети тази вода, и дай на приемащите Твои раби премахване страданията, прошка на греховете, изцеляване от болките и също утвърждаване и освещаване това кръстно знамение. Защото Ти си изворът на освещението, Христе Боже наш, за това слава Ти отправяме с безначалния Твой Отец, пресветия, благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Спаси, Господи, благочестивия православен наш български народ и го запази под Твоята закрила в мир. Амин. Спаси, Господи, помилуй високо преосвещени наш митрополит Николай, целият свещенически и монашески и дяконски чин. Амин. Спаси, Господи, помилуй всички православни християни, които стоят тук и се молят, дарува им душевно и телесно здраве. И към това християнско общество бъде във всичко милостив, защото Те са изворът на освещените, Христе Божий наш. Затова слава Ти отправяме с безначалния Твой Отец, пресветия, благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и във веки веков. На Господа да се помолим. Господи, Ти, който благоденствие кръстиш в Йордан и да осветиш водата на конеухода си, чуй ни и благослови всички нас, които чрез прекланянето на своите глави ознаменуваме нашата синовна покорност, удостойни чрез пиенето и пърсеността с вода да се изпълним своето освещение и да бъде тя за нас, Господи, за здраве на душите и телата ни, защото Ти си нашето освещение, за това слава Ти отправяме, безначалният Твой Отец, пресветия, благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруяй, и Твое сохраняй крестом Твоим жителством. Освещава се това кръстно знамение чрез спъсването с стала светена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Освещава се това кръстно знамение чрез спъсването с стала светена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Освещава се това кръстно знамение чрез спъсването с стала светена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруяй, и Твое сохраняй крестом Твоим жителством. Слава Тебе, Христе Божие, упование наше, слава Тебе, слава Отцу и Сину и Светому Духу, и нині и присно во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Благослови Христос, истинския Бог наш, по молитви на своята пречиста и преблагословена свята майка и на всички свои свети, да ни помилва и спаси като благ и човеколюбец. По молитвите на наши отци, Господи Исусе Христе Божий наш, помилуй нас. Амин. Амин. Кръстът е хранител на цялата вселена. Възлюбени в Господа, брати и сестри, на днешния ден, на днешния празничен ден, особено съм горд да ви приветствам за тази нова придобивка за нашето село, а именно издигането на този голям, хубав и величествен православен кръст, който е свидетелство за всички нас, за нашата православна вяра, за нашата любов и нашата надежда. И нека той бъде стълб и крепило на истината, както до сега. Винаги да се обръщаме и да носим кръста в душата си и при всяко едно наше земно изпитание да дигаме главите си към Светия Христов кръст и да чакаме от Него спасение. Защото, както знаем, както знамето в светския свят върви напред, така и кръста, Христовия кръст да бъде винаги пред нас, за да можем да постигнем спасение. Амин. На всички вас честито, бъдете живи и здрави, на всички, които положиха усилия за тази нелека работа, бъдете благословени и нека вашия труд бъде един вид
добър дан за следващите поколения след вас. Амин. За много години след празник. Честито. Който желая да се поведе да се поръси. Айде ножете, минавайте първо вие, айде. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови и достоя. Не е там долу. Да, ясно. Те отдало ще такова да се изясни. И благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, а съпротивния даруяй, и Твое сохраняй крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на съпротивния даруяй, и Твое сохраняй крестом Твоим жительством. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на съпротивния даруяй, и Твое сохраняй крестом Твоим жителством. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на съпротивния даруяй, и Твое сохраняй крестом Твоим жителством. Спаси, Господи, люди Твоя, Вика там ще може да снима с кръст. и някъде по-надолу трябва да мога да го фана. Надолу не може да снимеш пак. Малко го фанах от татка. Ще му направя снимка след малко пак. По-отдалеч. Молитвами свети Отец наши, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин, амин.